За първи път в България се проведе най-зрелищното летателно шоу за самоделни апарати в света. В съботната сутрин обновената пешеходна зона на пристанище Варна се превърна в арена за любители на адреналина от цялата страна. Инициативата има над 20 годишна история. Първото състезание е било през 1992 година и от тогава е организирано в 45 страни. Общият брой на състезанията е 150, във Варна беше 151-то. Най-дългият полет, осъществен само с човешка сила и воля, е 78,64 метра, постигнат през 2012 в Лонг Бийч, Калифорния. Във Варна отборите бяха над 30, а първи поред полетяха хвърковатата чета. Три! Аплодисменти! Тръгва! Старт! Страхотно изпрощаване! Всичко наред ли? По-успешен беше опитът на колегите им от Булгар Хикс. Аплодисменти! Айде! Ей, това ще видите най-добре. Ей, това са. Летателният потенциал на изобретението не е най-важното. Преди всичко това е състезание за смели идеи и креативност. Изисква се талант за зрелищно представление, което да ентусиазира и публика, и жури. Шоуто на отбора и летателните апарати бяха оценявани от 8 съдии. За най-добрите 3 отбора са предвидени големи награди. Барбекю Склад и Easy Life са сред варненските участници. Летателният апарат е Делта Планер с барбекю отдолу. Надявам се да литне. Какви са очакванията, колко трябва да литне? Поне до спърху. Поне до спърху. Добре, какъв е този стремеж към летене? Смисъл, адреналин ли ви носи? Какво? Адреналин, забавление и конкуренция с другите. Много интересни облекла. Каква е идеята? Идеята е, че първо място е в Дубай. Ние сме от Дубай, просто искаме да се приберем вкъщи. Първото място е без никакво съмнение, така че просто се прибираме вкъщи. Каква е вашата конструкция? Нашата конструкция е от дебелите книги по инженерна аеродинамика с някои новаторски решения. Смятаме, че ще изненадаме всички посетители на състезанието. Отбор Дракон беше сред най-атрактивните отбори, които привлякоха вниманието и много от зрителите искаха да се снимат с тях. Нашия отбор е Дракон, но е Дракон Аватар. И това си беше идея от самото начало. Каква е конструкцията? Гофрирани тръби, пепе тръби, тиксо, свински опашки и пак тиксо. Добре, каква е емоцията? Каква е... Защо решихте да участвате? Емоцията е страхотна. Хубаво е хората да се радват. Хубаво е да вярваш, че можеш да летиш. Ние смятаме да отлетим много, много надалеч. За да участват в състезанието, самоделките трябва да са с обща дължина не повече от 6 метра, да са направени от екологични материали, конструкцията да е измислена от отбора. Сред най-важните условия, разбира се, отборите да се забавляват и да забавляват. Независимо, че беше излъчен победител, инициативата е празник на вечния стремеж на човек да полети. Това беше сериозно.